Днес ще ви чета Библията. Ще ви чета, ще ви кажа Битие 20 глава. И ще видя до къде ще стигна. Започваме Битие 20 глава, приятели. Оттам Авраам тръгна към южната страна. Той се настани между Кадис и Сур и живееше като чужденец в Герара. А Авраам казваше за жена си Сара: тя ми е сестра, и герарският цар Авимелех прати и взе Сара. Но Бог дойде при Авимелех на сън през нощта и му каза: ето ти умираш поради жената, която си взел, защото тя си има мъж. А Авимелех не се беше приближил при нея и каза: Господи, ще убиеш ли един праведен народ? Не ми ли каза сам той сестра ми? А тя каза: той ми е брат. С право сърце и с чисти ръце направих това. И Бог му каза на сън: да, аз зная, че си направил това с право сърце. И аз те въздържах да не съгрешиш против мен, и затова не те оставих да се докоснеш до нея. И така, сега върни жената на човека, защото е пророк, и ще се помоли за теб. И ти ще останеш жив, но ако не я върнеш, знай, че непременно ще умреш, ти и всички твои. На сутринта, като стана рано, Авимелех повика всичките си слуги и каза всички тези неща в ушите им, и мъжете много се оплашиха. Тогава Авимелех повика Авраам и му каза: какво ни направи ти? Какво ти съгреших, че си навлякал на мен и на царството ми такъв голям грях? Направил си ми неща, които не трябваше да се правят. И Авимелех каза още на Авраам: какво си имал на ум, че стори това нещо? И Авраам каза: сторих го, понеже си казал, няма да има страх от Бога в това място и ще ме убият заради жена ми. А при това тя наистина ми е сестра, дъщеря на баща ми, но не и дъщеря на майка ми, и ми стана жена. И когато Бог ме направи да странствам от бащиния си дом, и казах: направи ми тази добрина на всяко място, където отидем, казвай за мен, той ми е брат. Тогава Авимелех взел овце и говеда, слуги и слугини, и ги даде на Авраам и върна жена му Сара. И Авимелех каза: ето, земята ми е пред теб, засели се където ти се вижда добре. А на Сара каза: ето, дадох на брат ти 1000 сребърника, ето това ти е покривало за очите пред всички, които са с теб, и пред всички хора си оправдана. И така Авраам се помоли на Господа, и Бог изцели Авимелех и жена му и слугините му, така че отново раждаха деца. Защото поради Сара, жената на Авраам, Господ беше заключил напълно всички утроби в дома на Авимелех. 21 глава Битие. И Господ посети Сара, както беше казал, и Господ направи на Сара, както беше говорил. И Сара забременя и роди син на Авраам в старините му, в определеното му от Бога време. И Авраам нарече сина, който му се роди, когато Сара му роди Исаак. И на 8-я ден Авраам обряза сина си Исаак, както му беше заповядал Бог. А Авраам беше на 100 години, когато му се роди синът му Исаак. И Сара каза: Бог ми направи смях, всеки, който чуе, ще се смее заедно с мен. Каза още: кой би казал на Авраам, че Сара ще кърми синове, защото му родих син в старините му? А когато детето порасна, го отбиха
И в деня, когато отбиха Исаак, Авраам направи голямо угощение. А Сара видя, че синът на египтянката Агар, когато бе родила на Авраам, се присмя. Затова каза на Авраам: изпъди тази слугиня и сина й, защото синът на тази слугиня няма да наследи с моя син Исаак. Но тази дума се видя твърде тежка на Авраам поради сина му Исмаил. Но Бог каза на Авраам да не ти се вижда тежко за момчето и за слугинята ти. За всичко, което ти каза Сара, послушай гласа й, защото по Исаак ще се нарече твоето потомство. Но и от сина на слугинята ще направя да стане народ, понеже е твое потомство. Тогава на слугинята на сутринта, Авраам стана рано, взе хляб и мех с вода и ги даде на Агар, както ги сложи на рамото й. Даде й детето и я изпрати, а тя отиде и се скиташе в пустинята Вирсавее. Но водата в меха се свърши и тя хвърли детето под един храст и отиде и седна насреща на един хвърлей на стрела разстояние, защото си каза да не гледам как умира детето, и като седна насреща, издигна глас и заплака. А Бог чу гласа на момчето и Божият ангел извика към Агар от небето и каза: какво ти, Агар, не се бой, защото Бог чу гласа на момчето от мястото, където е. Стани и вдигни момчето и го крепи с ръката си, защото ще направя от него велик народ. Тогава Бог и отвори очите и тя видя кладенец с вода и отиде и напълни меха с вода и даде на момчето и да пие. А Бог беше с момчето и то порасна и се засели в пустинята и стана стрелец. Засели се в пустинята Фаран и майка му взе жена от египетската земя. По това време Авимелех и военачалникът му Фихон говориха на Авраам и казаха: Бог е с теб във всичко, което правиш. И сега закълни ми се тук в Бога, че няма да постъпваш невярно нито с мен, нито с рода ми, нито с потомството ми. А според благостта, която съм показал към теб, ще показваш и към мен, и към земята, в която пребиваваш като чужденец. И Авраам каза: заклевам се. А Авраам изобличи Авимелех за водния кладенец, който слугите на Авимелех бяха отнели на сила. Но Авимелех каза: не знам кой е направил това нещо, нито ти си ми казал за това, нито аз съм чул, освен днес. Тогава Авраам взел се и го веда и ги даде на Авимелех, и двамата сключиха договор. И Авраам отдели 7 женски агнета от стадото. И Авимелех каза на Авраам: как ви са тези женски агнета, които си отделил? А той каза: тези 7 женски агнета ще вземеш от мен, за да ми бъдат за свидетелство, че аз съм изкопал този кладенец. Затова той нарече онова място Вирсавее, защото там двамата се заклеха. Кладенец на 7-те или клетвен кладенец означава. Така, те сключиха договор в Вирсавее и Авимелех и военачалникът му Фихол станаха и се върнаха в филистимската земя. И Авраам насади Божие дърво в Вирсавее и там призова името на Господа, вечния Бог. И Авраам остана като чужденец в филистимската земя много дни. След тези 22 глава, след тези събития, Бог изпита Авраам и му каза: Аврааме, а той каза: ето ме. И Бог каза: вземи сега сина си, единствения си син, когото обичаш, Исаак, и иди в местността Моравия
и го принеси там в всеизгаряне, на един от хълмовете, за който ще ти кажа. И на сутринта Авраам подрани и оседла магарето си, и взе със себе си и двамата от слугите си, и сина си Исаак, и като нацепи дърва за всеизгарянето, стана и отиде на мястото, за което Бог му беше казал. На третия ден Авраам повдигна очи и видя отдалеч мястото. Тогава Авраам каза на слугите си: вие останете тук с магарето, а аз и момчето ще отидем там и като се поклоним, ще се върнем при вас. И Авраам взе дървата, за всеизгарянето и ги натовари на сина си Исаак. А той взе в ръката си огъня и ножа и двамата отидоха заедно. Тогава Исаак продума на баща си Авраам и каза: татко мой. А той каза: ето ме, сине мой. Исаак каза: ето огъня и дървата, а къде е агнето за всеизгарянето? И Авраам каза: сине мой, Бог ще се предвиди агнето за всеизгаряне. И двамата вървяха заедно. И като стигнаха на мястото, за което Бог му беше казал, Авраам издигнал там олтар, нареди дървата и като върза сина си Исаак, го сложи на олтара върху дървата. И Авраам протегна ръката си и взе ножа да заколи сина си. Тогава ангелът Господен му извика от небето и каза: Аврааме, Аврааме. И той каза: ето ме. И ангелът каза: да не дигнеш ръката си върху момчето и да не му направиш нищо, защото сега познаш, че ти се боиш от Бога, понеже не задържа от мен и сина си, единствения си син. Тогава Авраам повдигна очи и видя, и ето зад него един овен, заплетен с рогата си в един храст. И Авраам отиде, взе овена и го пренесе в всеизгаряне вместо сина си. И Авраам нарече това място: Господ ще предвиди. И според това се казва и до днес на хълма: Господ ще предвиди. Тогава втори път ангелът Господен извика на Авраам от небето и каза: в себе си се заявява Господ, че понеже направи това нещо и не задържа сина си, единствения си син, ще те благословя премного и ще умножа и преумножа потомството ти, като небесните звезди и като пясъка на морския бряг, и потомството ти ще завладее портата на враговете си. Извинявам се. В твоето потомство ще се благославя всички народи на земята, защото си послушал гласа ми. И така Авраам се върна при слугите си и станаха и отидоха заедно в Вирсаве. И Авраам се засели в Вирсаве. А след тези събития съобщиха на Авраам, както казах: ето и Мелха роди синове на брат и Нахор. И първоначалният му брат му Вуз, Камуил, бащата на Авраам, Кесет, Азан, Фалдес, Етлав и Ватуил. А Ватуил роди Равека. Тези 8 сина роди Мелха на Нахор, брата на Авраам, и наложницата му на име Ревма роди Тевек, Гаам, Тахас и Маха.